На месец януари екипът ни патрулира с полицаите от първо и второ полицейско управление в град Перник. Още в началото на нощното дежурство получаваме сигнал за нарушаване на нощната тишина в района на първо полицейско управление. Отправяме се към адреса. Кръстовите меша, нека си. Добър вечер, полиция. Да, но за ние вече идвате. Добър вечер, полиция, да, на първо време направи. Да. Водили са обадите? Ами, водили са, може би, и съседите, защото имаме проблем с господина и трябва да си внеса тук. Чупи, хвърля се, виждаме децата. Трябва да си легнали, събуждаме. При пристигане на място се оказва, че става дума за семейен скандал. Мъж отправя заплахи за физическа саморазправа към жена, с която живеят на семейни начала. Проблемо. Те са сами по-сегнални с тега. От ваша страна, какъв си към него някакво? Да. Какво? Да, защото ме заплашва с сътъри, с ножове. Веднъж му удари с жена. Сега е бил с група. Преди. Добре. Значи ние ще го предупредим, господина, писменно. А вие сега в момента имаме къде да отидете и ще станете тук. Ако искате да напусне живота? Няма, искам да го напусна. Не живете тук, добре. Нещо багаж? Има. Имате си взимате? Имам, но как? Много ли? Какво има? Еми, телевизори... Значи за тези работи през дена се разберете сега нещо най-належащо. Дрехи за вас, за децата нещо. Да, да. Телевизор няма как сега да изнесете. Отец и багажа, ние ще определим. Значи бъдете предупредите си на господине. Направо на основание 46 от закон за МВР. Не отправите за карни, заплати за саморазправа. Няма за карни, няма нищо. Аз ви казвам, ще... Аз тези деца съм ги чувал и от... Как да ви кажа? Значи с господина се разбрахме. Каза, че няма проблем с земята багажа. Може ли да се разберете? Банкоматната карта за парите? Да. Да. Ваша ли карта? Да. Аз издръжка си получавам от бившия ми за това. Чек да мишо е, там му е. Ето, ето. Оказахме съдействие на жената и нейните деца на пускане на апартамента. За сега е спокоен адрес. Предупреждението е да не се отправя закани и заплахи за физическа саморазправа, както и да нанася психически и физически тормоз към лицето, с което живее, както и всички спорни въпроси да бъдат решавани по съответния законово установен ред. Нощното ни дежурство продължава с полицаите от КАТ към второ районно в града. Предстоят да бъдат извършени рутинни проверки на водачи на леки автомобили. Документите, които се за проверка. Може да се съсуществуват. Ще докажа като свири апарат. Апарата свири. Спирал сфери и е спирал в карвата на сфера. Значи с момента да следи само за моята лампичка, за да се извършваме. Ай, хвилихте. Багажите ми отворите. Чакаме ги да промине колата. Нещо да се спираме. Си. Съвеци. Ето ви документите. Приятна вечер без аварийно шофиране. Благодаря много.
то е нормално, че купих. При извършените проверки не са установени нарушения. Спрените шофьори са с изрядни документи и не са употребили алкохол. Приятна вечер и без аварийно шофиране. Спазвайте. Внимателно, че пътя мокри. Отправяме се към адрес, откъдето е подаден сигнал за нарушаване на нощната тишина. Добър вечер. Сигнал се казвам първо район. Кой е собственик на жилище? Аз съм. Лична карта. Познавате ли нещо? По принцип да, ама си ми си трекаме. Току-що се прибираме. Значи има много важно в съседи, че сте били по-шумнички. Музика е по-висока. На телефон. Телефон, телефон. Музика слуша. На телефон слуша музика. И обеслабявате съседите. Така ли да го разбирам? Сделам приблизането, сме създали шум. Колко време да бъде? 10 минути. Значи висока музика, кръщене, викане, тропане. Изключваме. Да нарушавате нощта тишина. Сега ви предупреждавам. Всички сме хора. Така. При повторно обаждане, ако има от съседи, че викат и кажете, ще бъдем люди в съда и ме посетиме на какво. Ясно. Добре вечер. Приятно вече и вас. Довиждане. Тази нощ на територията на град Перник е изключително спокойно. Освен няколко сигнала за нарушаване на нощната тишина, не са установени други нарушения или престъпна дейност. Пожелаваме на полицаите дежурството им да продължи така спокойно до сутринта и си тръгваме.